Премиалните китове и пъдите на Evercoat са проектирани да предлагат лесна употреба, максимална производителност и дълготрайност на поправките. Процесът, който следва, ще ви покаже как да поправите дефекти по повърхността на детайлите, използвайки първокласните продукти на Evercoat, предназначени за поправка на повърхностни дефекти. Започнете с сапун и вода, за да отстраните водоразтворимите замърсители, като мръсотия, кал, дървесни сокове и соли. След това използвайте обезмаслител, за да отстраните следи от восък, масла и силикон. Наличието на тези замърсители може да доведе до дефекти при слепването, също така и клиновидно повдигане на боята. Когато изравнявате метална плоскост, понякога се налага да се заварят щифтове, с които да извадите метала. В повечето случаи цялата повредена зона се шлайфа до самия метал, след което се прикрепят щифтовете. За да се сведе до минимум увреждането на фабричната антикорозионна защита, шлайфайте мястото само колкото е необходимо, за да се направи заварката. По този начин фабричната антикорозионна защита се нарушава по-малко, отколкото ако се шлайфа цялата зона на поправката. Това също така ще контролира размера на поправката. Когато боята остане незасегната, е по-лесно визуално да се определи точността на поправката. След като металът бъде изправен, отстранете само базовото покритие и почистете покритието от зоната на поправката с шкурка 80, като внимавате да засегнете възможно най-малко фабричния грунт и електропокритието. Използването на правилни техники за отстраняване на боята ще допринесе за запазване на фабричното антикорозионно покритие. Ако контролирате размера на поправката още в началото на процеса, това ще спести време и материали, като в същото време ще намалите зоната на преливане на боята за цялата поправка. Размерът на поправката може също така да се контролира чрез използването на инструмент с подходящ за поправката размер. При по-големи поправки започнете с отстраняване само на лаковия и базовия слой, като не засягате фабричния грунт и електропокритието. Препоръчително е за двойно действащите шлайф машини да се използва шкурка 80 за отстраняване на лаковия и базовия слой. Дръжте двойно действащата шлайф машина хоризонтално и отстранете равномерно лаковия и базовия слой. За минимални поправки, като например напукана боя и дефекти по-малки от 3 мм в дълбочина, използвайте шкурка 180, за да подготвите мястото. Продължете шлайфането до отстраняване на повърхностния дефект. Ако дефектът преминава през лаковия слой, продължете обработката, като отстраните лаковия и базовия слой. След това занулете всички ръбове с шкурка 180, за да подготвите основата за полагане на премиалният кит на Evercoat. Скосете острите ръбове на поправката, като използвате двойно действаща шлайф машина с шкурка 80. По този начин се създава правилно скосяване на кита, свеждайки до минимум възможността за появата на шупли, и след окончателната му обработка се получава плътност и равномерност между горният и долният слой. Откритият в тази точка метал все още ще има фабрично антикорозионно покритие. Отстранете останалия прах с чист въздух, под налягане или кърпа напоена със спирт. Преди да нанесете кита, смесете добре продукта, за да получите равномерна консистенция. Освен това, кремообразният втвърдител трябва да се размеси добре. За смесването използвайте непропусклива повърхност. Не се препоръчва използването на картон. Стандартните полиестерни китове се смесват в съотношение 50:1 или 2% по тегло, когато се използва кремообразен втвърдител. За да измерите визуално съотношението на смесване 50:1 или 2%, поставете купчинка с около 10 см диаметър от кита върху дъската за смесване. Нанесете кремообразния втвърдител от край до край през центъра, 10 см дължина. По-големите количества уплътнител изискват повече кремообразен втвърдител. За купчинка с диаметър от 20 см е необходимо нанасянето на една пълна 20 см линия втвърдител от край до край плюс допълнително още една 10 см линия.
Ако трябва да коригирате вискозитета на кита, добавете първокласен течен кит – пъди, за да постигнете желаната плътност. При смесването прилагайте натиск, за да изтласкате евентуалните въздушни пакети и да осигурите равномерна смес. Когато запълвате зоната на поправката с премиалните китове на Evercoat, внимавайте да не нанесете твърде много материал наведнъж. Често срещана грешка е поставянето на твърде много материал при едно нанасене. По този начин се задържа въздух и повърхността не може да се увлажни, за да се постигне добро залепване. Препоръчителният метод на прилагане е да се нанесе тънък слой кит върху поправката с равномерен плътен натиск. Това ще увлажни повърхността и ще сведе до минимум вероятността от поява на шупли. След това добавете материал до достигане на желаната дебелина. Леко надградете зоната на поправката и след това леко скосете краищата на материала навътре към боята. Това ще ускори шлайфането на поправката. Препоръчителната крайна дебелина не трябва да превишава 6 мм след обработката. Оставете 15-20 минути за втвърдяване. За да ускорите процеса на шлайфане при по-големи поправки, използвайте двойно действаща шлайф машина с шкурка 80, за да подпомогнете отварянето на повърхността и грубо обработете контура на зоната. Боята не бива да се шлайфа с по-груба шкурка от 80. Това ще намали възможността за поява на дръскотини от шлайфане и ще гарантира равномерно скосяване на покритието. При по-малки поправки започнете първоначално ръчно шлайфане с шкурка 80. След като поправката започне да придобива желаната форма и контур, нанесете сухото водещо покритие на Evercoat номер 721 и продължете с шлайфането. След достигане на желаната форма, почистете праха с чист въздух под налягане или използвайте кърпа напоена с спирт според предпочитанията ви. След като сте почистили праха, проверете за наличието на по-ниски места и шупли. Обработете като занулите ръбовете на поправката и в лаковият слой с двойно действаща шлайф машина, използвайки шкурка 180. По този начин ще се отстранят праволинейните дръскотини от процеса на ръчното шлайфане. Внимателно отстранете всички праволинейни дръскотини от лаковият слой. Сега поправката е готова за полагане на премиалните пъдита на Evercoat. Основната полза от тази стъпка е да се елиминира нуждата от прилагане на по-тежък филер, също така и по-лесното му нанасене. Премиалните пъдита на Evercoat се смесват в съотношение 50:1 или 2%, точно както при кита. Това може да се постигне, като поставите върху купчинка от около 10 см диаметър премиално пъди, лента кремообразен втвърдител от край до край 10 см. За купчинка от около 5 см в диаметър премиално пъди, използвайте 2,5 см кремообразен втвърдител. За нанасене на пъдито ще намокрим цялата поправка, като използваме същата техника, както при кита. Нанесете пъдито върху скосеното лаково покритие. Това запечатва чувствителното към разтворители базово покритие и спомага за елиминиране на появата на шупли или вълнички. След постигане на желаната дебелина, скосете краищата, използвайки шпаклата, преди пъдито да започне да се втвърдява, както е показано при прилагането на кита. Оставете 15-20 минути за втвърдяване. Използвайте двойно действаща шлайф машина с шкурка 180, за да отворите повърхността за поправки с по-голяма площ. За поправки с по-малка площ използвайте блок с шкурка 180. Обработете на ръка мястото, използвайки шкурка 180. След приключване на първоначалната обработка, нанесете сухото водещо покритие на Evercoat номер 721, за да установите наличието на високи или ниски места в поправката. След като повърхността се обработи до последния контур, използвайте двойно действаща шлайф машина с шкурка 180. Леко полирайте всички дръскотини от шлайфането на лаковия слой и внимателно отстранете всички праволинейни дръскотини върху пътито. Трябва да държите двойно действащата шлайф машина хоризонтално. Отстранете останалия прах с чист въздух под налягане или кърпа напоена със спирт.
Не използвайте разтворител за лак или бавни разтворители. След отстраняването на праха, отделете време, за да инспектирате поправката за наличие на шупли или праволинейни дръскотини следствие от ръчната обработка. Шлайфайте отново участъка с двойно действаща шлайф машина и шкурка 180, ако забележите праволинейни дръскотини. Ако забележите шупли, нанесете повърхностен слой течно пъди на Evercoat върху засегнатата зона. Оставете 15-20 минути за втвърдяване. След това леко шлайфайте участъка ръчно с шкурка 180 или с двойно действаща шлайф машина. Ако шлайфате ръчно участъка, повторете с двойно действаща шлайф машина, за да сте сигурни, че не са останали никакви праволинейни дръскотини. След обработката на участъка използвайте чист въздух под налягане, за да отстраните останалия прах, уверявайки се, че участъкът е готов за нанасене на филера. Нанесете филера, съобразявайки се с изискванията на фабриката-производител на съответната боя. За допълнителна информация относно полиестерните филери на Evercoat или други продукти на Evercoat, свържете се с вашия местен дистрибутор Car Desire ООД на cardesirebg.com или посетете evercoat.com за повече информация.